от самата изборна вечер и след посланието на Петков и на Василев, че няма да правят коалиция с ГЕРБ и с Движението за права и свободи, общо взето беше ясно, че съставянето на редовен кабинет в рамките на това Народно събрание ще е доста трудно. Това се потвърждава като че ли в последните 50 дни, а и перспективите не изглеждат блестящи. Но ако има някакво сериозно разместване в последните 50 дни от изборите на сам имам предвид, то е свързано най-вече с това, че преди изборите и така годината преди изборите имахме много ясен блок около БСП, Продължаваме промяната и Демократична България, който беше така единен, с общи позиции, да, разбира се, с някои противоречия помежду си, но общо взето готов стегнат за управление. Та този блок се разпадна. Това е новото в последните 50 дни. До този момент общо взето разсъждавахме в категориите на това, че ГЕРБ е партия, която се намира в изолация и трудно може да състави кабинет около себе си. В момента Продължаваме промяната, не се намира в по-изгодна ситуация. Има коалиционен партньор, потенциален в лицето на Демократична България, но оттам нататък трудно може да се каже от останалите парламентарно представени формации, коя от тях предпочита повече Продължаваме промяната пред ГЕРБ и обратното.